Здравейте хора, аз съм Александър и днес ще играем на Squad Busters. Да, точно така. Първото ми гейминг видео. Така че, нека да започваме. Така, да видим какви ще са терена и батала. Ага, чест импостър. Добре, имаме елексир голем, чест менис и мега найт. В средата, там имаме кутийка, за всяко периметъра. Така. Още не мога да се бяга с него. Опа. Събим с тия манинките. Скелетон гардовете. Знам, че много силен, обаче малко забави темпото. Така, хилвам се. Следва... Оф, мале! И чест импостър включихме в играта. Да, ако не знаете какво прави той чест, ами блъска ви докато или не умрете, или не го убиете. Това прави не, кой знае какво специално. Така, аз отивам да го оправям това. Ще го правим. Ай, готово, прави го. Знам в тази неща, тия елексирчета, бустове ли са, какви ли са. Те са едно от най-важните нещо в, шоудауна. Така че, нека да вземем Dynamite и да, аз ставам супер силен за ограничен лимит от време. Айде. Добре, убил го със светкавица. Не, елексир, голяма пляга. Аз съм най-силният тук. Всички трябва да се плашат от мен. Въпреки, че не всички го правят. Така, убиваме това чест импостър. Рано когато го убиете, тогава получавате истинския, истински чест. О, мене почнаха да ме убият. Дори да умра, пак съм на хубаво място, тъй че се тая. Айде! Оф, тъй! Че си ми постар, аз ще го гледа. Да, на мен чест импостър, шо тай? Ай, не. Охо, двама играчи остават. И аз съм един от тях. Бил два много добър склад. Няма за съжаление да мога да отида там, защото ще умра. Аз съм последен. Yes! Нокаут! И дами и господа, ние сме първи! Ние сме шампион! Много е! Благодаря би да има. Така. Да видим кой ще се падне и се пада. Ще да е добре да е Ice Wizard, защото нормално съм го еволюирал преди много време. Само преди 2 години.
Ставаме по-близко до това. До Стар Честа. Така. Да видя тук. Книга, защото съм бил честен постър. Така. Супер. Да е по-забавно с приятел. Хайде. Тук е по-дълго, защото все пак двама човека правят тиммейт. Сега видим как ще се представим. Тан. Добре, виждам Skeleton Giant. Взем Мейвис. Защото е много добър, много добър герой. И даже наблизко до мен има картофи. Супер. Какво повече да иска човек? Така, убиваме този скелет. Правиме така. Картофки. Вземаме хеви. Убиваме скелета. Правя така. И убивам гардовете. Така, вземам кутийка, вземам два скелета. Лари, стой надалеч. Стойте надалеч, Ларита. Ако не знаете това факт, че скелетите се казват Лари, оставете един лайк. И между другото, може да се абонирате, като праснете камбанката, за да има известия. Така, нека продължаваме. Още картофки. Добре, ще спидам на процеса. За да е по-бързо, нали? Така, Шели. Тук има 4 не 5. Мале. Идвам. По-точно на Том трябва бакъп. Не на моя. Благодаря, че дойде тук. Yes! Бат, неговите герои са на малко. По турбо. И без това сме на първо място, да ни го пресяваме, да си губим времето. Вземе директно Ice Wizard. Му приятелчето. Ето е много якото на Мейвис на 3 звезди, че може да ви хилва, когато събира тя моркови. Аз ги наричам картофи понякога. При вас междуто става ли така, да наричате едно нещо коренно различно? Отиваме за Skeleton Giant или за Giant Skeleton, не съм много сигурен как се казва. Ние сме на топа, както винаги. И вие между може да сте на топа, ако се абонирате и харесате този клип. Споделете го с приятели, така ми помагате изключително много и получавате още по-яки видеа за в бъдеще. Така, забавих го. И сега ще си го доубия. Така правят проплеерите. Добре, аз съм проплеер, ама... Добре, тази машинка не ми трябва. Много лош дизайн има, затова не ми трябва. Така, аз съм около центъра. Другите не знам какво правят, не знам какво тиммейта ми прави. Успешно го забавих. Не, аз съм под атака. Идвам, брат ми. Готов съм да убивам. По-точно да умирам. Не. Сега ме преследва. Махни се от него. Второ място пак се... Явно нашия се стреми към първото. Второ място пак се е добре. Така. На второ място сме. Champions Forever. На второ място според мен е много добре. Така.
Имаме колко? 11, 12, 14, 16, 18, 19, 20, 24 гоблина. Това са много гоблина. И сме близко до тук. До 179. Надявам се да може някой ден да ме видите как игра Treasure Room, защото аз съм много близко. Това ще е легендарно. Ако стигнем от това, ще можем да отворим стар част. Трябва да стигнем до там, момчета. Трябва да стигнем. Ай, продължаваме напред. The Sandpit Double Trouble. Един от любимите ми модове. Сега. Айде да заради вече. Добре, пак сме в отбори. Междуто, тук е много опит да вземете или кокошка, или грек. Защото грегът ще ви помага с дървата, а кокошката ще ви дава двойно повече турбо, което е много добре. Тама ако някой ви атакува като предишната игра, може да изберете. След това вземете шелта. Реално това според мен е един от най-добрите начини. Така че пишете долу, ако сте играли играта и сте пробвали този начин и дали става. Вземам барберианки. Така. На 4-то място сме, което е незадоволително. Така. Дървенца. 3-то място. 3-то място с дървета. Дървесна помощ. Трябва да извикаме Trim Trees според мене. Така, убиваме големия. Убиваме и средния. Не знам как да го нарека. Да, взимам. Вижте колко буст имам. 8, 9, 10. Не, даже не спира. 11, 12. Не мога сега. 12. Видяхте ли? Заради това ви викам, или вземете чикън, или грек, защото грек все пак може да чупи дървета, които са джемове. Ако ви апгрейднат като моя, е много добре между другото. Не се притесняйте от апгрейдите. Дори минималният апгрейд значи нещо. Реално, когато умрете, не си мислете, че не ставате за нищо. Реално, вие когато умирате, ставате по-силен от всякога. Така. Така. И между другото, може някой тиммейт да ви респауне между другото. Така че, да. Не си мислете, че когато умрете, не ставате за нищо. Вие сте едни от най-добрите играчи. Дори уменията ви да се оценяват на кръгла нула. Не се шегувам. Моите в началото бяха коренно различни, когато за първи път свалих тази игра. И не съм от хората, които са я взимали, когато е имало, нали, пререгистрейшъна. Аз първоначално трябваше така да си я взема, обаче нещо не стана, просто отмених това. И сега много съжалявам, защото нямам един от най-редките билдове. Барбериан Кинга, между другото, е много добър, особено ако го имате на това. Че ме напуцаха. Балхилър е много добър. Балхилър е истинското MVP на отбора. Ние сме на първо място, Също сме на първо. Няма и ще си останем на първо.
Второ. Нищо. Второ място пак е добре. Така. Да, второ място. Да, ние сме Powerful Team. Така. 12, разбира се. Аз съм очаквал нищо друго. Не стана. Нищо. Сега ще стане. То. Сега когато стигнем, ще имаме стар чест. Така трябва да стигнем. Така. Имаме квестове. Аз дори не ги изпълнявах. Супер, почти съм готов с моите. Не знам вие как се справите. Така. Това е Random Squad League, това не е моя. Той ще го заменя с Франк. Просто истинското MVP. Кой на връзката е много щупен. Направо много добър. Казвам ви, когато го отключих, много добър става. Така. Тара. Това междуто понякога звучи, гласа дето звучава всичко, звучи малко все едно е от кетча изваден. На вас не ви ли звучи така? Аз ги изпарих тези скелети. Така. Поко! Вижте, малък Алекс. Не дейте да го бийте. Не, горкия. Така. Ще хвърля бомба по мен. Я да правя лайтнинга. Да видим дали ще му се отрази. Тренк. Няма брати. Малкият Александър. Той е абонат на канала. Този скелет е абоната ми. Между другото, ако искате и вие може да бъдете абонати, много е лесно. Дори е безплатно. На мой не му влияй. Там лек. Да. Пади. Пади, ще се оправя с тебе. Само я да не ми дойди. Не, да брат. Ще дойде, когато е на една плюнка живот. Аз съм на 8 място. Това е отвратително. Ама поне не съм... стига. Поне не съм бъснат. Така. Трябват ми сериозно снабдяване с джемчета. сега па ставах 7. Защото стават само 7 човека. Така. Дропваме скелети. Това е моя скелет склад. Така ще го наричам. Мега Найт умри. Искам Мега Найта ми да умре. Много искам да умре. Така. Нещо дече ми промени коренно живота и знам какво е то, а именно това. Аз вече. Да. Джем мина. Брат, има 2 скелетона и от двете страни. Им Локи да та няма. Дами и господа. Събираме джемчета, вардим ги. Ние сме се чил тука.
Взимахме тук всички. Имаме още един скелет склад. О! Мега Найта са дропна при мене. И реши просто да ми каже здравей. Така, откъде се появиха? О! Ай, стига, пето място. Затова ли се борих? Охе! Да, благодаря, че ми помагате, бе. Не! Сега да видиш. Ще ма погва. Четвърто място, много сме добре, значи. Как ми казаха, че имам много добри умения. Това принципно не е така. Тук трябва да сформирате най-вече стратегия. Така. Принципно аз съм мога да го отворя, обаче не знам дали не е, как кажа, скам. Вижте само между другото колко такива имам. Да, и ще рискуваме. Молим се за новия герой. Стига! Беше скам. Какво става с тези Evolution поковци? Имам 3. 2, защото направих грешка и едно, защото го еволюира. Всъщност това е много добре. Това не е скам. Аз мислих, че е скам, ама явно не. Така. С или без такъв чест трябва да стигнем до 179. Вярвам в нас. А вие ми покажете, че вярвате в мен. Като харесате това видео. Голям метеорити. Супер. Още един от моите любими молдове. Да, разбира се, ще падна 2 в средата. Точно при мене. То така е направено между другото. Точно при вас да се спаднат. Това не го разбирам. Това е механика на Франк, деца ми я направили. Ой! И какво? Като се спали просто убива. Имаме Допелгангерс, явно. Така. Айде да миниш на тука. В гърба ще го стрелям. Удари ма. Нищо, аз си го взимах за вкъщи. Не, аз мислих, че направо златна мина. По-точно джем мина. Пък това е много хубав герой. Като си го апгрейднали до тук. Инак не става много. Така. Само идвам на Томас и го пра. Айде, босче! Махай се! Всъщност той ми дава златна възможност. Тази възможност може да се възползват и веднъж в живота. Добре, той го взима, ама аз му взимах малко джемовете. Айде. Сега да видя. Търкуни са. Що спря да се търкаля? Направен сач. Wizard също е много як. Така, Lightning плюс Canon е равно на това.
равно на убийство на голем. Как се разменят удари. Франк! Дами и господа, това е Франк Синатра. Разбира се, относно с уизардите. Между другото, това е много яко. Като натиснете и другия спел, може да ги сменяте. Ако обичаш да има следиш. И аз таки малки. Малки меченца. Тъй. We're Care Bears. О, това е най-силното нещо в играта. Имате цял отбор от Барберен Кинги, направо сте уникални. Особено ако са на моя левел. Така. Всички герои са ми фюзнати. Барберен Кинг е много яко щупен. Особено ако зареди. Сега ще ви покажа. Кое ще стане ако зареди. Тупнаха ме. Тъй. Само с Iron Fist го постигам. Така, сменям на Кърнал Ръст, защото много обичам този герой. И сега забелязах, че съм на втора позиция. Така, вземам шелета, най-безполезното нещо. В последния момент изведнъж се промениха на лучки. Само. Плюс 7 купи. Така. Yes! Мечтата ми се сбъдна. Yes, ще апгрейди Близърда до трето ниво. Ще стане направо опасно. Направо машина за убиване ще стане. Готови ли сте? Пред камера ще го направя пред вас. Така. 3, 2, 1, сега! Много е хубаво умението му. Фри спела, с него ще стане супер фри спел и така ще ги словам още повече. Така. Сега остана само утерата. Така. Бандита има много да го апгрейдвам за тука. 15 джема ще ми даде, ако го апгрейдвам до там. Този отдавна не ми го е давал. И Кърнел Ръст, който съм страшно далеч. Така. На мястото на Хогрейдъра ще сложа Ice Wizard, за да видим това негово умение. Така, Джем Хон Понт и Мега Бос Шоудаун. Демек Скелетън Кинг срещу Зомби Калджо. Ето, сега го атакува и такива неща. Добре. Сега просто трябва да намерим нормален фриз спел. Така, ще убия тия миньончета, защото са много лесни. Опа. Така, вече имам Поко. Вече имам източник на хил, както ги наричам. Много добре хилват. Спри да хвърляш бомби по мене, брат. Няма да стане. Аз вече се чуда къде има нормален фри спел. Толкова ли няма? Отивам за Джем Хот Пота. Отивам за Хари Потър.
Хари Потър и философския камък и такива неща. Дай да ви слоу на двамата. Ай сега да видим кой е по-добър. Не. Ой. Ах ти гадно калджо. Скелетън Кинга е по-добър от тебе. И сега ще го блъсни, нали? Да. Що не? Точно тука. Браво е. Money. И for time for money. Money for money. Така. Трябваше да взема нормалния лузър. Да. Това драко междуто не му се впускайте много, защото не знаете колко му е къла. Наистина, казвам ви. За малко щеше да ми го уби, май. Наистина ли няма? Айде, хот поп. Добре, че си фюзнах характера, че щяха да ми го убият. И то много гадно. Така. Нищо, аз ще го слоудауна. Да, слоудауна го. Това ми е източника на Infinite Gems. Супер! Ще го убиме! Малко чил! Така. Като не... Син пламък. Някой видя ли го? Защото аз мисля, че го видях. Това е странно, до сега не съм го виждал с син пламък. Това мисля, че би трябвало да е много рядко мене в играта да прави. Така, фюжън. Шудари, разбира се. Ой! Не успях да намеря такова. Добре, на първо място сме, обаче не успяхме да намерим нормален фриспел. Не знам. Така. Имаме само една крачка. Сега видим колко портал енерджи ще ми трябва. Това ще е за друго. Бъгна ми са. Добре. Ми са бъгна. Така. В книгата тук имаме да попълваме. Така, имаме да брейваме то код. Всъщност аз съм много близко да го еволна до тук. Bullet charge when attacking monsters. И последното му. Така. Обаче това мисля, че ще е за друг епизод. Така че хора, надявам се да ви е харесало. Тук имаме единичка. Вече стигнахме 34 в галерията. Така че хора, до тук ще приключим. Ако ви е харесало, абонирайте се, лайквайте, коментирайте. Какви видеа да направя по-напред. Така че от мен, чао!